Благодарим на Бога, Отеца на нашия Господ Исус Христос, като се молим винаги за вас, понеже чухме за вашата вяра в Христа Исуса и за любовта ви към всички светии. Заради надеждата, която се пази за вас на небесата, за която сте чули по-напред в истинско слово на благовестието, което дойде до вас. То принася плод и расте както в целия свят, тъй и между вас. От деня, когато чухте и наистина познахте Божията благодат. Чухте и познахте. Като сте и научили от нашия любезен сътрудник Епифрас, който е за нас верен Христов служител. И ни извести за вашата любов в духа. Вашата любов в духа. Вашата любов в духа. Ние не можем да се обичаме извън духа. Ние нямаме тази способност. Затова хората не се обичат истински, даже в семейства, даже деца и родители, защото в плътта няма такава любов. Няма такава будна съвест. Затова и ние от деня, когато чухме това, не преставаме да се молим за вас и да искаме от Бога да се изпълните с познанието на Неговата воля, чрез пълна духовна мъдрост. Моля се, Господи, да изпълниш с пълна духовна мъдрост всеко човешко същество, което се намира тук. Моля се не чрез моя сила, не чрез моя ум, не чрез мое напрягане, но чрез Твоя дух да осениш сърцата на моите брати и сестри, както апостолите се моли. За да живеете достойно за Господи и да му бъдете угодни във всичко, като принасяте плод във всяко добро дело и растете в познаването на Бога. Спомнете си притчата за талантите. Бог раздаде таланти. Бог е дал таланти на всеки един от нас. Винаги знаете, чрез тая притча Бог ни казва: добре, като ти дадох талант, какво направи? Много е важно да питаме Бога за всяко нещо. Къде се намираме? Това ли ми е мястото тук на този авон? Това ли ти е мястото на този стол? Къде иска Бог да бъде? Защото само тогава Бог ще ти даде откровение и знание и сила, за да извършиш това, което Той иска. И тогава ще принасяме плод. Бог иска да принасяме добър плод. Подкрепени с пълна сила, според могъществото на Неговата слава, за да издържите и търпите всичко с радост. Сега, имаме скръб в света. Когато влизаме в света, но ние може да пребъдваме в Бога и в Царството повече, по-дълго време. Света имате скръб, но ви дързайте, победете света. Аз го победих, тая победа е спечела нашата вяра. Значи, ако ние не победиме света, няма как да се отървеме от скръбта. И така, трябва да търпиме всичко с радост, като благодарите на Отца, който ни удостои да участваме в наследството на светиите на светлината. Това слово, ако се запали в тебе, аз съм удостоен. Ти си удостоен, защото не би присъствал на това място, ако не беше те привлекал Отец. Не би се сетил да мисли за Исус, ако не беше те привлекал Отец. И сега Сатана иска да те отвлече обратно. За това става битката. Ти си привлечен от Отец и това трябва да се забие дълбоко в сърцето ти, за да може да не те отвлече. Он е другия, който постоянно ще ти внушава обратни неща. Който ни избави, значи удостои ни. Първо ни удостои да участваме в наследството на светиите в светлината. Аз съм удостоен, аз съм светия и света, защото това знание, което го имам и ми е дадено от Бога, то е светлина на целия човешки род. Аз говоря слово, което е за спасение на всички човеци, за вечен живот на всички човеци. Това е светлина и повече от светлината. Повече от светлината на слънцето, който може да го види, който може да го разбере. Да можеш да говориш на един човек и да го убеждаваш, че животът е вечен и той да повярва и да живее вечно, това е повече от светлината на слънцето.
И там ще бъде в непристъпна светлина, която идва от трона на Отец, да бъде слава на Бога. Може нашия ум да не му е ясно, защото нашия ум е захранен и обучен само в този свят. Но какво? Имаме вяра за тази работа. Аз ще бъда отгоре. Некой казва, ти откъде знаеш, може па Бог да не те приеме. Само дявол може да каже. Той вече ме е приел и ме призвал. Мога да отидем там само ако не искам. Да, ама ако грешиш много. Чакай, аз не искам да греша. Аз не искам да греша, аз не ставам сутрин, за да планирам греховете си. Аз ставам сутрин и казвам да бъде Твоята воля. Добре, ама като си допуснал грешки. Допуснал съм грешки, защото съм още несъвършен, но аз не ги калкулирам и не ги слагам в склада. Фъргам ги на буклука. Покайвам се и заминавам и напредвам. Защо? Защото сме удостоени да участваме в наследство. Това трябва да ме... Аз съм удостоен. Това не означава гордост и презрение към Божите истини, да вземем само едно слово, че съм удостоен и всичко друго не ме интересува. Това е свързано с святостта, това е свързано с мъдростта, това е свързано с любовта, това е свързано с това, което ви говорих, за да прибавиме на вярата си добродетели. И на светите в следа, който ни избави от властта на тъмнината и ни пресели в царство в своя възлюбен син. Само ако повярвам, че съм преселен в царството, аз не съм от това царство, аз мога да идвам в това царство и да изгонвам демоните. А ако не съм повярвал, че съм преселен в другото царство, а живея в това царство, където са демоните, не мога да ги изгоня. Ние сме братовчеди. Аз трябва да повярвам, че съм преселен. Нищо друго не може да ти помогне, освен да повярваш. Защо бе да повярвам? Защото е писано. А писаното не може да се наруши. Писано е. В 13 стих. Който ни избави от властта на тъмнината. Значи Той ни избави. Аз не съм работил да се избавям. И понеже Той е всесилен, аз вярвам, че съм избавен. Понеже Той тръгне и да прави нещо, Той не може да закъса и да не успее. Аз съм избавен. Но мога да не наследя това избавление, ако не повярвам. Нищо друго не мога да направя, освен да повярвам. Нищо друго не може да изработя, освен да повярвам. В този стих. И ни пресели в царството на Твоя възлюбен син. В Него имаме изкуплението, прощението на греховете ни. Значи, ние имаме прощение на греховете. В Него, който е образ на невидимия Бог, първороден преди всяко създание. Понеже чрез Него бе създадено всичко, което е на небесата и на земята. И това, което беше създадено чрез Него, дявола го открадна. Дявола ме открадна мене. Дявол открадна хората от света. Дявол открадна Адам и постави негово семе, за да прави негови хора, както сега в лабораториите правят хора безумни, които не изпитват болка, правят ги войници, които ги манипулират с някакви чупове, той отива и като машина само убива и нищо друго. Сега го прави дявола. Чрез човеци, мутанти. Какво ли не прави? И Бог ме избави, слава да бъде на името Му. И аз трябва да го повярвам и да го повярвам със сърцето си, да се зарадвам. Това е моята работа. Вярвам го. Вярвам го. И като идват такива черни мисли, ама не е така, ама не е верно, ама не, ти не знаеш това. Аз викам още после го, вярвам го! Нищо друго не мога да направя. Не мога да го изработя, не мога да си помогна. Понеже чрез Него бе създадено всичко. И Той е преди всичко и всичко чрез Него се сплотява. Ние може да бъдем едно, по-близки, по-любящи от брати и сестри, майки и деца. Повече любов да има помежду си. Ако сме в духа и Божията любов излята в сърцата ни. А тя е излята. Обаче битката е, че ние не я пускаме. А пускаме това, което виждаме с очите си, това, което решаваме с умът си и това, което чувствата ни говорят. Това го пускаме да излиза навън. И то не е хубаво. Защото не сме обучени. Обучението иска време, вярата, растението на вярата също иска време и ние трябва да й дадеме това. Защото Отец благоволи
да се всели в него съвършената пълнота. Ако отида в него, аз отивам в пълнотата, защото Отец благоволи небето, вселената. Малък ми е мозъка да разбера тия големи мащаби, за които се говори и които съществуват, и всички тия милиарди галактики, слънца, че гръмнем, ако започнем да събирам тая информация. Ще поудея. Умът ми тук нещо ще се скъса и ще откачиш. Много такива са откачени, решавали задачи, не знам какво правили, ходили по космоса горе. Вярата. Проста, семпла вяра. В него има пълнота и аз влизам в него. Като ме питат, къде си? В Исуса. Какъв Исус? Той е смирен. И аз съм смирен. Какъв Исус? Той е мъдър. И аз съм мъдър. Какъв Исус? Той изгонва демони. И аз ще изгонвам демони. Какъв Исус? Прощава на всички греховете. И аз ще прощавам. Какъв Исус? Ами като овца пред стригачите си ни дава глас. Нема и аз да се оплаквам. Няма да мърморя. Защото мърморещите умряха в пустинята. Аз не искам в пустинята. Аз съм с Исус. Благ, усмихнат. Това искам да постигна за себе си. Не го постигам всеки път, но се боря. Алелуя! И това е твоя задача. Моя задача за мене. И чрез него да примири всичко със себе си, земните, небесните, както въдвори мир чрез него с кръвта, пролята на неговия кръст. Земните и небесните. Вижте, един ден ще се събереме с тях. Ще видим апостол Павел, ще видим Йоан, ще видим Моисей, ще видим всички тигъра, ще видим Давид. Всичките ще ги видим. Ще видим някои роднини, които са спасени. Да. Които са... Да. Ще видим неща чудесни. Затова и нас, вас, които бяхте некога отстранени от него и по разположение негови врагове поради злите си дела, примири сега чрез неговата смърт в плътското му тяло, за да ви представи със себе си. Гледай сега. Обърнете внимание на един много ценен стих. Примири сега, значи вашите дела са били зли пред Бога. И те са се отчитали и са действали срещу небето лошо. Обаче тук пише и вас, които бяхте неко отстранени от него и по разположение негови врагове, поради злите си дела, примири сега. Той ни примири, не се ние примирихме, а той ни примири сега чрез смъртта на Исус в плътското ни тяло, понеже той ни примири, той ще ни представи пред себе си святи, непорочни и безумни. Вижте, всичко това нещо е негово дело, няма никъде човешката работа. Той ни примири. Как? Когато Исус Христос умря и плати цената, аз каквото и да правя, вече няма стойност. Бог се примири с човешки. Бог не се ядосва. Ядосва се на света, които не са приели Исус. Но не може да се ядоса на това, който е приел Исус. Защо? Защото ни е примирил и го извършил Той за себе си. Веднъж за винаги. И аз съм ви казал и преди това. Хората умират, простени грешници отиват в ада. Простени са. На целия свят е простено и Бог не се сърди на целия свят. Но те решават да живеят и да отидат в този път, който не е пътя на Бога, за където Бог ги предупредал да не ходят. Така. С неговата смърт в плътското, значи в неговото тяло, в тялото на Исус, не в моето тяло, не в моите изпитания, в неговото тяло. Моите изпитания са само да се задържа за вярата, която е дадена. Това е моята работа. Тоест, дал ти е хляб, дал ти е суфрата, твоята работа е да седнеш и да ядеш. Не да работиш за хляба, не да работиш за манджата, не да готвиш по цял ден. Всичко ти е сервирано, седеш и ядеш. И ако това не го направиш и викаш гладен съм, бъди си гладен, сега какво да направи? Да. Да. Така. Ако останете, вижте,
ако останете твърди и непоколебими във вярата и непоклатими в надеждата, открита в благовестието, което сте чули и което било проповядано на всяко създание под небесата, на което аз, Павел, стана служител. Значи, къде да останем твърди? Ами като е писано, че съм преселен в царството на светлината и в царството на Божия възлюбен син и съм изваден от тъмнината, аз трябва да остана твърд в това да вярвам. Защото ще дойдат обстоятелства, които ще ти говорят друго. Ще дойдат хора, които ще ти говорят друго. Ще дойдат философии, които ще ти говорят друго. Ще дойдат учени, ще дойдат предавания, филми, глупости, които ще ти говорят друго. И казва, ако останете твърди и непоколебими във вярата и непоклатими в надежда. Има хора, аз съм гледал хора, хванати от лъжлив пророчески дух, хванати от лъжливо учение, които са толкова твърди и непоколебими, че можеш да им завидиш. Един съботянин, един яховист му говори, че се е забудил, толкова е твърд и непоколебим, че няма къде. Един сатанист му говори, че не е в прави път. Толкова е твърд и непоколебим, че Сатана е господар и той ще успее. Да. Ние трябва да бъдем твърди в истината. Кое е истината? Исус е истината. Алелуя! Така че, сега се радвам в страданията си за вас и допълвам недостига на Христовите скърби в моето тяло, заради Неговото тяло, което е църквата. Какво правиме ние сега? За да изградиме тази църква, която искаме да го направим, това беше видението ми, желанието ми, молитвата ми и още е. И не знам защо Бог ни изпитва до такава степен. Отчасти знам, отчасти не знам. Защо желанието ми, сърцето ми е да растеме в благодат, в мир и в любов, да се прибавят много хора, да има спокойствие и мир. И всъщност това нещо като че ли се изплъзва. И ние водиме битка, и то страхотна битка, за да може да го задържиме, защото целта е да няма ни един да не остане. Така. Следователно, ние страдаме, защото не виждаме това, което бихме искали да видим, не виждаме това, което мечтаеме и копнееме да видиме. Страдаме, когато видиме некой служител или некое служение да успява, па твоето не успява, па си викаш защо, па така, без да разбираш, че това е страданието, което те изгражда, което апостол Павел имаше. В Коринтияните го разочароваха, в Колосяните им говореше срещу ереси, за обрязване, необрязване. Той страдаше през цялото време. Масовките не означава успех. Защото светския успех няма нищо общо с Божия успех. Тук може да има един светие, който Бог да употреби и да има 100 000, които Бог не може да употреби. Така че, на която станах служител по Божията наредба, възложена ми заради вас, за да проповядвам напълно Словото на Бога. Тоест, тайната, скрита за векове и поколения, а сега открита на Неговите светии. Какво ни е открито на нас? Че Исус е Спасителя. Преди 2000 години никой не е го знал. И сега на много хора не е открито, че Исус е Спасител. И сега много хора не вярват и смятат, че Той дори не е съществувал. Виж, знаете ли колко хора има? И племена, и държави, и така нататък. Ами целият мюсюлмански свят. Ние има открито. Знаете ли какви привилегии имаме ние? Знаете ли колко сме благословени? Знаете ли колко трябва да сме щастливи, а ние сме обесили нос понякога, защото гледаме на обстоятелства, не гледаме на това, което може да те издигне нагоре. Ти, казвам съм и ние сме 8% от хората в света, които имаме телевизор, къща, лека кола и малко пари в банката, и хладилник, и печка и така нататък. 8% от хората в света. Колко трябва да сме благодарни! Слава на Тебе, Господи! Алелуя! На които Бог пожела да открие какво е превъзходното богатство на тази тайна сред езичниците, т.е. Христос
в нас. Ние имаме превъзходно богатство, бе, хора. Ей, Станиславе, имаш превъзходно богатство, бе, дигни си главата, бе. Като видиш всички тези идиотчини да се случат в света, казва, вие си дигнете главата и се зарадвайте, защото пришествието му наближава. За нас превъзходната слава наближава, за тях наближава ужас. И аз съм от към добрата страна и защо да не се радвам? Защото моята радост и твоята радост ще привлечат повече хора. Никой депресиран човек не привлича хора около себе си. Никой умърлушен и нещастен човек не привлича хора. Той ги отблъсква. Но радостта привлича. Снощи говорих с един брат там, той казва, Бог ми даде, Бог ми каза, че съм помазан. Той направил някакви представления и бил в затвора. И там направил домашна група да проповяда. И он има вика, добре, ти като си християн, що си в затвора? Вика, защото съм сгрешил и си изкупвам наказанието и аз съм се покаял и няма вече. Да, и Бог му простил, обаче и Бог в затвора му казва, аз съм те помазал. Неведоми се Божите пъти. И вика, даде ми да видя една чаша вода и вика, виж, капката масло, винаги пълно е с вода, обаче капката винаги не е отгоре. И вика, даде ми да видя една капка масло, как пада на пясъка. И като падна на пясъка, писачинките се събраха в нея. И вика, помазанието привлича. Значи, ние трябва да вярваме в помазанието, а не да го разбираме, защото то се не разбира. Да, и да го направим, защото то се не прави от нас. Аз съм помазан от Бога и помазанието е, което върши работата в мене. Ние нищо не трябва да правим. Само да питаме, да благодарим и да се радваме. И казва така, винаги се молете. Това означава, непрестанно се молете. Това означава, аз се моля. Защо се моля? Защото търся Бога, защото го обичам, защото искам си говоря с Него. Затова се моля. Непрестанно се молете. Значи, колкото по-непрестанно се моля, толкова повече доказвам любовта си към Бога. Нещо лошо да има в това. Не. За всичко благодарете. Как нема ти благодаря, бе, Господи? Жив съм, здрав съм, слава на Тебе, Господи. И има много атаки на дявола, обаче аз ти благодаря, че всички те ще бъдат под нозете ми. Алелуя. Аз ти благодаря, Господи, че до умра ще живея. Аз ти благодаря, Господи, че съм помазан. Аз ти благодаря, Господи, че няма да му оставиш никой да проса хляб. Аз ти благодаря, че всичко мога, каквото вършат, че то ще успява, Господи, благодаря ти. Сега не знам защо е така, в моите човешки очи това не ми много така харесва, обаче, Господи, знам ли какво правиш ти в момента и как ми изграждаш и че само в такава ситуация мога да ми изградиш и да направиш това, което ти искаш. Защото в друга ситуация аз мога да се разглеза и да сбъркам и това, което съм имал, да го унищожа. Гордостта е страшно. Страшно е да имаш пари и много власт е страшно. Него ние провъзгласяваме, като съветваме и получаваме всеки човек с цялата мъдрост, за да представим всеки човек съвършен в Христа. Затова се и трудя, както се боря според Неговата сила, която действа мощно в мен. Защото желая да знаете каква голяма борба съм заради вас и заради онези, които са в Лаодокия и заради онези, които не са ме виждали лично, за да се утвърдят сърцата им и склонени в любов да придобият в пълно богатство съвършеното разбиране, да познаят Божията и на Отца тайна, т.е. Христос, в който са скрити всичките съкровища на мъдростта и знанието. Къде да идеме, Господи, само в Тебе има думи на вечен живот. Да разбереме тая тайна. Затова идваме на църква. Ние искаме тайната. А тайната вече е открита, която е била скрита от векове, защото Христос направи Адам още и целият свят, защото всичко чрез Него е направено. Но се откри в последните 2000 години, когато умря на кръста и каза, аз съм Месията, Той се откри на човеците. И в Него са скрити. Значи, аз да чета за Христос, да говоря за Христос, на хората може да им омръзне, на неверующите може да им писне. Отивам на друго място, на трето, четвърто, но само за Христос. Не си спомням от 28 години да съм търсил някаква друга тема на разговор,
Развалял съм много теми на разговор, развалял съм много компании, щом почна да говоря за Христос, станат разни неща. Обаче това също не ме интересува. Те са чули, едни ще чуят за спасение, други ще чуят за осъждение. Така че, Господи, ние сега се молим. Все повече и повече. Тази тайна, която Ти разбулваш пред очите ми, да мога не с моето човешко разбиране, а с духът си да преживея тайната. Защото, Исусе, Ти си животът. Аз трябва да те преживявам, не да те говоря за Тебе. Не и да мисля за Тебе само, да те преживявам. И те моля, влез в нашите сърца, в сърцето на всеки един изземи контрол, кормилото на живота ни. Ти си казал, че който пази живота си, ще го изгуби. Боже, не искам въобще да го пазя, давам Ти го всичкия. Немам кой знае какво скъпоценно нещо в моя живот. Но аз Ти го дам Ти да го живееш. Живей го, Господи, такъв какъвто съм, искам Ти да живееш, аз да отстъпя, Боже. Ти да се издигнеш, аз да се смиря. Отче, ако Ти не го направиш, няма да стане. Аз приемам, аз искам. И моите брати и сестри искат. И аз ги представям, Боже, пред Тебе. Да ги благословиш сега. Да ги помажеш с небесно миро. Да ги помажеш с свят елей. Да поставиш до всеки един от тях ангели, за да могат да ги защитават. Да не допускаш, Боже, дявола да ограби семето от умът им. Да не допускаш, Господи, да бъдат разочаровани, а Ти си казал да преживяваме нещата с радост. Алелуя! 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 Святи души, говорете с Духа на Бога. Питайте го сега. Бог ще ви говори. Питайте с вяра. И когато чуете нещо от Бога, споделете го, за да съдиме според Словото Божие. Защото има и други гласове, които биха се опитали Бог да им запрети точно сега да не се опитват. И да чуеме нежния глас на Тебе, святи души. Ти си добре дошъл. Ти си на централно място. Поканен си. Алелуя. Седни, Господи. Алелуя. На това място. С Твоите всевиждащи прекрасни очи Ти ни виждаш. С Твоето сърце изпълнено с енергията на свята любов. Ти ни обичаш. В името на Исус Христос аз смъмрям всеки дух на объркване, неверие, съмнение. И извиквам, Боже, божествена любов. Господи, даваме Ти място сега на Тебе. Нашата плът е поставяме на кръста, спъваме. Не искаме да действаме по-човешки. Искаме Ти да действаш и да бъдеш господар в тази църква, в това общество, в това служение. Искаме, Боже, и се молиме с цялата си любов и сърце да ни покажеш пътя на победоносния живот, да ни покажеш правдата и истината, с която да устоим до край. Да ни научиш на смирение и умът си да държим в Христа Исуса, не в обстоятелствата, за да ни излъже дявол. Пази ни от телевизори, компютри и всякакви видове играчки
Защото ти си най-великият компютър и ти си най-великият информатор и от тебе всичката информация е правилна, чиста и свята. Помогни да не изпускаме това слово от ръцете си, да пребъдем върху него денем и нощен и да участваме в наследството на светиите. Алелуя!